Поздрав на сите, добре дойдохте ютубери. Днес сякам да ви кажам, да ви покажам какво да си ги гледате вашите параметри на вашите компютъри. Дали ви работят фановете, дали не ви работят, дали друго нещо заебан CISO, термална паста или слично. Дали прегрева вашия компютър, дали не прегрева и седите слични някои работи. За почеток трябва да седнете на Google Chrome и да потражите ovo програмче. Да пишете Zaploid HV Monitor и да идете само на ovo, дека ви покажам. Симнете и го инсталирате. Я го имам инсталирано, зато няма да го инсталирам. Ке си инсталирате. Сега това го изпрещам, просто го имам и ще се появи ovo. Кликнете само Continuous на Connect и сега тук ви покажа се за вашите фанове дали работят или някой не работи случайно или нещо прегрева или не прегрева, дали е все добро, дали не е добро и всички тия работи. И тук пише за компютъра си фановете. В фана користам моментално. Двата работят, покажа едния е на процесор, другия е с личното процесор. Това е процесор, покажа я температурата на процесора. Значи, това е нормална температура на компютър, ще не се преоптеретува. И да ви биде и до 70 температурата, мислам дека е добра, ама над 70 веќе не е добра. Тук покажува на SSD-то температура, то е добро, на другия хард диск то е добро и на вашата графичка. На графичката дори ни фановете не са включени, защото таква ми е графичката, само когато обтерете на нещо, фановете работят. Ама сега моментално на работа е друга програма, ще сакам да ви я покажаме. Това е за графички, за вашите графички. Пишувате Tech PowerRoot, GPU-за и първото сигнувате Download. Тук отбирате билошо. Should найдете логико терен тексту. Сигнато. Исто инсталирате. И сега тук имате коя графичка я користите. Я користам моментално AMD RX 5700 HT.
Тук на графичката, ако я преоттерете вместо нещо, ти пише колко параметри, memory clock и CTT. Тук е за температурите на вашата графичка. Температурите са много ниски на моята графичка, защото е добра графичката и слично. Дори не фановете да работят, що е толкова много стабилизиран. Добре. Сякаш, когато проверувате за графички, сякаш проверувате нова програма или директно на вашата графичка в перформанси. Тук проверете на колко може да надува. Всички параметри ги надете, проверете ги. Може да направите, я ставам на дефолт. Сега да почнем с straightness. Да видим, що каже. Сега графичката работи на баш добри някои клокови. Фановете може да работят, мислим, много по-бързо, защото е нитро графичката и с 3 фана. Да видим колко ти покаже на температура. Максимум 6 до 65 и 70 не е много за тези графички. Стрес тест комплетен. Обично вие графички, що да ви кажа, моментално драйвери трябва да монтирам. То не изключи сега, не в проверя. Много е да се чака 20 минути. Да бъдем по-кратък. Това са основни работи, защото трябва да ги знаете, да ги провервате за термална паста, за дали да смените, дали да не смените, дали е добро с компютъра, дали не е добро и с лични работи, с тия работи. Това е това. Иначе графичката е 8 гигабайти и това е това. Мислям дека ако ги инсталирам вие, ќе биде много повече драйвери за графичка. Ќе ви покажам в наредно клипче како да си наредите драйвери за графички и слично. Това е това. Поздрав и проверувайте на време да не ви изчури нещо по вашите компютъри. Айде, чао!